Здравейте, приятели! Реших я да направя едно видео с цел да покажа в днешно време, че също може по традиционния стария начин, така се каже, с измазване да се правят баните. Не по лесния начин, който е с гипс картон. Значи, ето само тук, дето смених штранга и долу при съседите, трябваше да снимам какво се случва, защото масово се пропуска най-трудната част между етажите, ето тази, която се търчи, само че тук нямаме разрешение нагоре да го правим, да се захване или да се заусти канала на човек. Тоест новото казанче, което ще бъде вградена структура геберит. Така, в следващите видеа ще ви покажа стъпка по стъпка какво се случва с едно такова измазване. Говорим за баня, която ще бъде в бюджетен вариант. Не е някаква супер лукс и така нататък. Но първо ще извършим измазването, след като ще направим водопровода, който е зад мен. В следващите видеа ще ви покажа как се случват нещата. Благодаря ви.